Замислили ли сте се какво всъщност прави едно видео успешно? Дали е просто чист късмет? Или пък онзи мистериозен алгоритъм? Истината е, че успехът рядко е случайност. Всъщност, той се проектира. Това е напълно контролиран процес и ако го разберем, можем тотално да променим играта и резултатите, които постигаме. Добре, нека се потопим в това, защото тази метафора е ключът към всичко. Представете си го, най-важната част е основата, нали? Ако тя не е стабилна, всичко, което градим отгоре, перфектното заснемане, якия монтаж, каквото и да е, просто няма абсолютно никакво значение. Цялата конструкция е обречена да се срути. Което ни води до въпроса. Точно така, това е въпросът за $1 милион, нали? Всички се фокусират върху средните редове. Камери, осветление, ефекти. Но ако искаме наистина да контролираме резултатите, трябва да обърнем поглед към това, което идва преди всичко останало. Това е основата, която сега ще разгледаме в детайли. И така, ето го и нашият долен ред. Цел, идея и план. Звучи просто, но това са трите етапа, които най-често се прескачат. А истината е, че точно те решават дали едно видео ще полети или ще се провали. И то много преди изобщо да сме включили камерата. Хайде да ги разнищим един по един. Преди дори да си помислим за заглавие, за съдържание, за каквото и да било, трябва да имаме кристална яснота по този въпрос. Защо изобщо правим това видео? Когато имаме ясна цел, тя започва да диктува абсолютно всяко следващо решение. И така, създаването на съдържание се превръща от просто правене на клипчета в мощен стратегически инструмент, който носи реални измерими резултати. А сега погледнете силата на целта в действие. Когато едно видео е проектирано с една единствена, ясна цел, да кажем да накара хората да кликнат на линк, то може да постигне цели 12% кликвания. А сега да го сравним с средностатистическото видео, там говорим за по-малко от 1%. Разликата е, повече от 10 пъти. Само единствено защото всичко е било подчинено на тази цел от самото начало. Обикновенно всяко видео попада в една от тези три основни категории. Искаме да достигнем до възможно най-много хора, целта ни са гледания. Искаме да изградим общност, с която да общуваме директно, целта ни са потенциални клиенти. Или пък искаме да генерираме директни приходи, целта ни са продажби. Изборът, който направим тук, ще оформя всяко следващо решение по пътя. Добре, преминаваме към вторият елемент на основата – идеята. Тук нещата стават интересни. Съдържанието може да е абсолютно същото, но начинът, по който го опаковаме, променя всичко. Заглавие като «Как да оптимизираме страница за продажби» е добре, но говори на много малко хора. Обаче, защо повечето създатели не успяват да печелят пари? Това вече е проблем, който вълнува много по-широка аудитория. Това е препозициониране, което прави съдържанието просто неустой. Оригиналността рядко се ражда от нищото. Тя почти винаги е резултат от интелигентно смесване на съществуващи елементи. Например, можем да вземем динамичния визуален стил от фитнес видеята, да го комбинираме с актуална тема от света на технологиите и да го опаковаме в изпитана структура на заглавие. И хоп, резултатът е нещо, което се усеща напълно ново и свежо, без да е директно копие на каквото и да било. Добре, имаме си цел. Имаме и идея. Време е за трети и последен стълб на основата – планът. Точно тук повечето хора се чувстват претоварени от твърде много информация и идеи в главата си. Но планирането не е просто да се нахвърляме няколко точки. То е структуриран процес, една фуния, която превръща целият този хаос от идеи в силен, фокусиран и въздействащ сценарий. И така, първата стъпка е просто да извадим всичко от главата си без абсолютно никаква цензура. Без да се притесняваме дали е добро, лошо, подредено, просто говорим. Пускаме един софтуер за диктовка и той улавя всяка мисъл. Целта тук е да превърнем вътрешния хаос в суров, необработен материал, с който вече можем да работим. Сега идва време за филтриране. Работата ни не е да залеем зрителя с тонове информация. Точно обратното – да премахнем безмилостно всичко излишно. Трябва да се фокусираме само върху онези неща, които носят най-голяма стойност и най-бързи резултати. Когато опростяваме, караме хората да се чувстват умни и способни, а не объркани и претоварени. И ето тук се случва истинската магия. След като сме дестилирали ключовите си точки,
трябва да ги опакуваме по начин, който мозъкът просто обожава. Използваме истории, за да ангажираме емоционално, и ясни модели, за да структурираме информацията и, разбира се, метафори, които правят сложните неща лесни за разбиране. Точно както направихме с къщичката от карти в самото начало. И вижте сега, с такава солидна основа под краката ни, преминаването към продукцията става в пъти по-лесно и по-бързо. Сега, когато имаме ясна цел, силна идея и стегнат план, същинското изграждане на видеото вече не е хаотично научване, а просто чисто изпълнение. Чуйте само този пример за говорене без сценарий. Повтаря се, губи фокус, разпиляно е и просто затормозява зрителя с излишни думи. Мозъкът ни има ограничен капацитет. Когато го претоварим с ненужна информация, хората просто губят интерес и се тръгват. А сега вижте разликата. Същата идея, но предадена кратко, ясно и силно. Това е силата на добре написания сценарий. Той ни принуждава да оптимизираме всяко едно изречение за максимално въздействие и да изрежем всичко излишно. Знам, много хора си мислят телесуфльор, ама това ще ме накара да звуча като робот. Само че, помислете, това е все едно да хванеш китара за пръв път и да очакваш веднага да свириш като рок-звезда, нали? Всичко е въпрос на практика, а ползата е огромна. Телесуфльорът направо освобождава мозъка от паниката, ама какво трябваше да кажа сега, и позволява цялата тази енергия да отиде в самото представяне. Добре, стигнахме до върха на нашата къщичка от карти. Създали сме видеото, публикували сме го, време е да измерим успеха. Но тук има една уловка. Ключовото е да не се подлъгваме по повърхностни метрики. Истинското измерване е свързано с това да видим как се справяме спрямо онази първоначална цел, която си поставихме. А анализите, които ни дават платформите, могат да бъдат изключително подвеждащи, ако целта ни не е просто повече гледания. Една платформа може да ни каже, че видеото ни е тотален провал, докато в същото време то може да е най-ценният ни актив за постигане на реалните ни бизнес цели. Ето един перфектен пример. Според данните на платформата, това видео е класирано като пълен провал, 10 от 10. Обаче, според бизнес данните, то е номер 1 по генериране на кликвания към страница за записване. Представяте ли си? Ако се бяхме доверили само на платформата, щяхме да спрем да правим точно това, което всъщност работи най-добре за нас. И така, ето го и решаващият извод. Ако целта ни е да генерираме потенциални клиенти или продажби, трябва да използваме инструменти, които проследяват точно тези конкретни резултати. Да, гледанията и времето за гледане са важни, но те не разказват цялата история. Трябва да измерваме това, което е пряко свързано с нашата цел. И така завършваме с този въпрос за размисъл. Погледнете собствения си процес. Започвате ли с ясна цел, силна идея и структуриран план, или скачате директно към заснемането и се надявате на най-доброто? Основата е всичко. Уверете се, че вашата е стабилна.